Какво е определението за смела жена? Може би, когато забравиш, че си жена и се впуснеш в опасно пътешествие към непознатият изток. Какъв е животът в Ориента и номадският живот на бедуините? От какво трябва да се лишиш, за да тръгнеш на такова пътешествие? Седем британски дами и аристократки се впускат в опасното приключение да пътуват отвъд Кайро и Истанбул. Грабежи, болести и властни турски апаши. Това са част от страховете им, но те са там, за да видят какво се крие отвъд това. Авантюристичните дами покорили Ориента ни завещават своите пътеписи и живи описания. Тази книга ни показва красотата на Ориента. Преводът на български е на Светослава Славчева. Дамите от Ориента на Кристина Морато разказва вълнуващите истории на няколко запленени от арабският свят жени, оставили незаличима диря в Близкият изток.